Здравейте на всички! Днес епизода ще бъде свързан с ето тази ситуация отпред, която виждате. А именно това семейство става все по-силно и все по-силно и трябва да се отслаби по някакъв начин, ако не искам да рои. И мисля да направя отводка от него. То не е само то да е, има още няколко. Та има едно, та има едно. Тази година не са много ужасно силните семейства, но все пак трябва да се свърши тази дейност. Ако искам да останат тук и да взема малко акация, ако цъфне. Така че ще ви покажа как ще направя една сборна отводка. Може да видите дори прашеца, носят прашец. Допреди 2 часа валя и те вече носят прашец. Мисля да направя една сборна отводка, която ще е много силна. В ето този кошер ще я направя. Която ще е много силна сборна отводка. Ще се опитам тя да отгледа майки и когато дойде времето да се люпят майките, просто ще я разделя на няколко семейства с отделен маточник и ще се опитам до тогава да видя дали другите семейства ще бъдат достатъчно силни, за да мога да взема по 1-2 рамки от тях и да направя няколко отделни семейства и от тях. И по този начин ще увеличим бройката. Ще се залавям за работа. Ще ви покажа какво правя. И се надявам да ви е интересно това, което виждате. Да започваме. Ето, започва се. Защо ли си мислех, че ще е по-различно? Няма значение. Ето го семейството, виждате колко е силно. Пчелата е много. Личи си, че се нуждае от отслабване. И начинът е отводката. Просто друг начин няма за такива силни семейства. Да видим как е крайната рамка. Забравих да кажа, рапицата цъфти в момента. И нещата са просто ужасяващи. Как да ви кажа, просто са ужасяващи нещата. Ето рамка с прашец, с мед. Нектар, то не е мед, но нектар. Тук има чашка. Много се надявам да няма нищо в нея. И тук има чашка. Това семейство почти е изпаднало в роева треска. Така че ще се наложи да се намеся аз. Защото иначе няма да го бъде. Просто няма да го бъде. Това семейство до 2 седмици ще се изрои иначе. Ако не направим отводката, просто ще се изрои. Подготвил съм кошер за рамките, които ще премахвам и ще поставям на друго място. Ето една прекрасна рамка с пило. Но това е голям проблем, както казах. В момента главната ми цел е да намеря майката.
за да мога да я отделя някъде. Тук не ми се вижда да е тя, но трябва да отделя майката, за да съм сигурен, че няма да има майка в отводката. А това с толкова много пчела покрай мен ще е доста трудно. Миналата седмица няколко пъти я видях, но и пчелата не бе чак толкова много. Ще видим днес как ще е работата. От това семейство мисля да взема минимум 3 рамки, но ще видим как ще се стекат обстоятелствата. Надявам се, че няма да ги отслабя много, понеже това, което виждам, е доста силно семейство. Направили са чашки, със сигурност ще искат да роят. За момента са празни, но със сигурност няма да останат така. Така че много е важно в момента да се отслаби. Да видим тук какво има. За сега е празно. Добре, тази рамка ще ми оставя. Все пак тя е по-нова. Искам отводките да ги направя на малко по-стари пити, за да мога да ги бракувам след това. Но ще видим все пак каквото се случи. Това е семейство, което миналата година правих отводка. То беше отводка. Дори мисля, че има клип. Мисля, че беше отводки през април или нещо подобно. Вижте какво слабо семейство. Всъщност то не беше много слабо. Мисля, че беше на 4-5 рамки с пчели и пило. Но ето, това е доказателство, че ако направите достатъчно силно семейство, ето я майката, ето я тук, бяга бавно, тромаво, както трябва. Ще я поставя тук и вече мога да работя съвсем спокойно. Само да видя как да я поставя, за да не я убия. Надявам се. Ето така, ако направя. Не. Доста агресивни са. Къде я видях? Ето я видях. Добре. Ще поставя рамката ето така. И съм сигурен вече, че майката не е в кошера. Няма да има никакъв проблем да си взимам рамки, колкото каквито си поискам. Тази рамка е с люпещо се пило и с личинки, но не ми харесва, защото има много ларви. А аз искам
да отслабя семейството сега, а не след 20 дни. Това са рамките, които явно е започвала да снася на тях майката. И за това са такива, но не може да бъдем много предвирчиви. Тази също е такава, но в крайна сметка ще взема и от тях. Има две рамки, които мога да взема. Добре. Значи ще взема тази, която отделих там. Ще взема тази, нищо че е по-новичка. Просто си я взимам. И към другия кошер. И понеже искам да ги отслабя още мъничко, ще взема и трета рамка. Ето тази. И я пращам и нея там. И ще взема една рамка, ето тази, която беше с меда из прашеца, и ще я стръскам вътре в кошера. Така, стръскал съм рамката, връщам я обратно и сега следва важната част. Тя е да премахна тези стърчащи восъчета и да запълня останалото място с восъчни основи, които пчелите ще изградят. Поне се надявам да изградят. Поставям рамката с майката и пилото тук, в края. Да, има достатъчно.
прашеци и храна за тези ларви, така че просто ще я поставя тук. Не можах да видя отново майката, но няма и да се опитвам. Поставям една основа, поставям пилото до нея. Много важно, когато поставяте основи, е да има прясно пило. Много е важно. Прясното пило означава млади пчели, които ще хранят пилото. А както знаете, младите пчели са тези, които градят восъка. Така че до запечатано пило рамките за градеж не са много оферта, но когато няма избор и там може да се сложат, но аз предпочитам да ги слагам до прясно пило, защото се изграждат много по-добре. Ще поставя и последната рамчица. Ето така. Поставям я. Ето. Тук. Това го избутвам да отиде по-близо. Това ще е малко сложно, защото този кошер ще преминава на рамки с разделител и в момента се оказва, че е малко по-широк, отколкото трябва. И се опитвам да наглася нещата така, че да нямам после много въртел и проблеми. Ето така. Мисля, че няма да има проблем. Така. Връщам таванката. Пчелите ще започнат да градят. Ще ходят за мети за прашец. А също така и ще бъдат достатъчно отслабени. Ще имат достатъчно много работа, за да не искат да роят. И аз ще мога да ги ползвам в акациевата паша. Поне така се надявам. И да пристъпим към следващото семейство. Ето в момента изглежда така семейството, което ще заформим. Но това не е финалният му вид. Ще взема рамки още от 3 семейства. Ето от това ще взема рамки. То също е доста силно.
Тук не наблюдавам нищо особено. Ще погледна пак на тази рамка, дано да е на нея, защото тя беше с яйца. Да, ето я майката. Синя точка, тази майка е на трета година вече. Ето я, погледнете. Тази майка е на трета година и все още се движи. Голяма е, огромна, тромава и все още може да поддържа едно здраво, силно, голямо семейство. Добре, тогава тези рамки аз ще ги взема. Казах, тази рамка ще я взема. Тук. Тази другата рамка ще взема, която беше с тази площ. Ще върна тази на мястото ѝ. Ето така. До нея нищо, че е изградена току-що. Ще сложа още една рамка за градеж. Ето така. Сега в момента се чудя дали да взема още една рамка от тук или да не вземам. Тук има яйца. А както казах, има ли яйца? Слагаме до основата и личинки, които са се излюпили, нали де? И до нея слагам още една основа. Ето така. Много ми се иска да взема тази. И ще я взема. Тази рамка. Ще я взема, няма да се замислям, тя е доста пълна с фило. Така. Тази рамка я приближавам тук. Бавно и внимателно, за да не смачкам някоя пчела. Ще сложа още една основа. Ето по този начин. Тук. Ще взема рамката, всъщност, да, ще взема тази рамка, на която ходеше майката и я осеменяваше.
Тук са, от тази страна са яйчицата, а от тази страна мисля, че нямаше нищо. А и от тази страна има тук там някое яйчице. Просто ще я завъртя така. Майката си ходи тук, от тази страна. Само да видя къде беше, да не я смачкам като затварям. Къде беше страната с по-малкото? А, тя се премести от тази страна. Добре. Няма да я закачам, просто ето така правя. Хоп. Прибирам тази рамка до нея. Ето така. И връщам последната рамчица. Ето тук. По този начин. Ето така. Връщам картончето с препарата и затварям. Това семейство не беше чак толкова силно, но затова не взех една рамка да стръскам върху пчелите, които отнех. А взех само 3 рамки, както видяхте. Беше силно, беше заложило чашки, просто неизбежно роене след няколко седмици, така че няма как. Искам да ви покажа какво се случва тук. Поставям ги ето така. Това е от първия кошер, това е от втория кошер, за да не се бият в момента, докато извадят от трети кошер. Когато пчелите са от 3 кошера, те никога не се бият на друго място. Така че не се притеснявайте, това се казва сборна отводка. Да слагате пчели от повече от 2 кошера на едно място. Те няма да се сбият, няма да имате жертви, всичко ще е наред. Но трябва да смесите поне 3 миризми. Ако не сте смесили 3 миризми или повече, тогава имате проблеми. Тогава пчелите започват да се бият и не е добре работата, както се казва. Това последното семейство, по-така силничко, което тази година имам. Сега ще вземем и от него. Може би от тази страна ще ми е по-лесно да вляза. Тук има, като гледам по-широчко. Ето така. Сега ще издърпам тази рамка. Хоп. Ето по този начин. Виждам доста търтево пило, виждам доста запечатано пило. Това мисля, че ще е нашата рамка, която ще отнемем. Стига да намерим майката. Това е нашата рамка, със сигурност. Поне една от тях ще е това. Стара рамка е. Прекалено стара, даже да ни кажа, но ще свърши работа Така, след малкият фал продължаваме напред да търсим майката.
Да, ето я майката, тук се крие. В този край. Ето я тук. Отпред. Гледам я, не е малка. Добре, тя щом е тук. Аз се прибирам в... Не мога да я прибера обаче. В преносния съндък. Просто ще я поставя тук. От това семейство взимам 3 рамки. Изтръсквам една рамка с пчели. И ще видим какво ще правим нататък. Ето така, взимам и тази рамка. Както казах, ето е тази рамка. И нея ще я взема. И ето тази. От тази страна. Виждате как изглежда. Преди да са направили много маточници. Тук има доста стари ларви, които вече няма как да използват. Но има и доста млади. Ще видим. Ще взема още една рамка от тук и ще я поставя в друго семейство, но това ще е след малко. Искам да ви покажа какво ще се случи сега там. Ето ги 3 рамки от първото семейство. Тук 2 рамки сега, които взех. 3 от другото семейство. И сега ще изтръскам магазинът, който видях. Целият ще го изтръскам вътре в този кошер. И ще взема още една рамка и ще я тръсна и нея. Дори майката се е качвала тук. Може да видите, има яйчеца в килийките. Дори през таванката, през малката дупка на таванката се е качвала майката и сме се вътре. Добре, приятели, какво се случи? Накратко взехме 3 рамки от този кошер, сложихме от 3 основи, този зеления, взехме 3 рамки от този белия, сложихме му и на него основи и от онзи, който в момента има някакъв бой на прелката. Явно някоя пчела съм докарал от някъде. От този взехме 4 рамки. Той иска да рои. Така че ще видим какво ще му се случи. Взех 3 рамки с пило. Сложих ги и една рамка с мед и прашец от тук. И сложих едната рамка на червения кошер. Другите 2 рамки ги сложих на синия, където ще правим майки. Сложих там също и рамката с прашеца и меда.
затварям ги за днес и след може би 2 дни ще дойда да погледна, може би даже 3, след 2, защото нямаше яйца по рамките, които слагах. След 2 дни ще дойда да погледна за маточници. Ще ги срина всичките. Така и ще продължаваме напред. Ще ви показвам как ще правя майки. Как ще пренасям личинки и така нататък. Това беше от мен за днес. Надявам се съм бил полезен на някой, който иска да си направи отводка или поне някаква сборна отводка. Надявам се някой поне нещо да е научил. Както казах, повече от 2 миризми, когато се смесят, няма никакъв проблем. Пчелите не се бият. И надявам се да съм ви бил полезен и да сте взели нещо от това, което правя. Ако ви е харесало видеото, натиснете лайк бутона. Ако не ви е харесало, натиснете дислайк бутона, няма никакъв проблем. Оставете по един коментар. Кажете ми здрасти. И ще се видим съвсем скоро, надявам се. Чао, чао!